Всички, които ме гледате, здравейте! Аз съм Табелчо и си смених името. Та-да! Табелчо. Да, снимаме на братовчетка ми телефон, нали? Да. Сега ще играем Майнкрафт и създавам света пред вас. Ето, Survivor си да ще е петица. Ако да ще се казва Майнкрафт. Survivor, ето, вижте. Ето, си да ми е 5, това името на това Майнкрафт и го създава. Нарочно го създадох пред вас, за не си помислите, че съм го играл, че съм си читвал диаманти и други неща. Аз съм читвал, ама когато бях начинаещ. Значи, първата... прасе, ела бей. Добре, после се занимавам с... Първо събираме материали и храна. Ага, и вълна за легла. Да. Първата ви работа винаги е първо да съберете дърво. Ако не се вижда добре, ще наклоня. Така па пръста ми пречи. Нищо. И в коментарите напишете дали да играе в сървър. Да. Следващия епизод. Нали? И може и аз да участвам. Да. Възможно. Да. Сега не можеше и двамата да играем, трябва да снимам от моя телефон. То може, ама трябва да изтегла някаква програма за снимане. За да може в коментарите може да напишете каква програма за снимане има. Да, моля ви. Моля. Моля. Ако някой го гледа този клип. Изобщо го гледа. Да. С колко фрапса снимаме? Да знам. Мърсита, видиш. Нещо не снимаме в фрапс, с фрапсове, ами от камерата. Защото нямаме тъпата програма. Да. И кой я е измислил? Тъпанари. Нали се вижда добре? Да. Снимай така, както ми е телефона на криво. На криво. И този клип е само за къща. Къща и други неща. Да убиваш прасета, да си имаш там каштурки. Добре, ние с братовчетка ми нямаме регистрация в YouTube. Затова клипа трябва да е под 15 минути. Или баш 15. 15. Да, 15. Защото толкова може да ми... Преработваме дърво, правим това. Ако работа бързо, може да си го пуснете на забавен кадър. Ако не виждате много какво правя. Сега, много е тъмно и аз нищо не виждам. Добре, да, аз виждам, ама не знам вие дали виждате. Ето ги. Това. Въглищата. И сега ще отсветим. Светлина. Ето, вижте. После много е бавна тази тъпакия. Може после и да открием и диаманти. Като предния път намерих диаманти. Само като си купая до една лава, камък и изведнъж шоп, диаманти. И при това 4. Да. Не, 5. Да. Едно от двете там, не помня. 5. Това беше отдавна. По-точно 6. Защо тогава не снимах? Не знам. Трудно е да се каже. Ти гледай камерата. Гледам. Аз гледам и това. Добре, клипа колко време е станал? 4 минути. 4 минути и 25. Биби, ти ми казва и кога стане 10 минути, мисля да го свършим. Да. По-добре е така. Нема. Направи бад. Ако намеря лава, ще я изхвърля. Аз докато играя, гледам и на братовчетка ми телефон, да видя дали се получава добре. Ще бъде хубаво, защото докато го направим, да. А тя снима много добре.
Еш бе, накъде бе тъпия изход, бе? После може братовчетка ми да играе, аз да снимам. Нали? И може и двата клипа да ги качим. Да. Качинг! Като на рекламата на телевизор. Ма гледай тук. Качинг. Направи си една ръчка. Какво ми е? Да знам. Да отваряш врати. Къде ги виждаш тя врати? Кога си направиш къща. Да. Ясно. Колко време е клипът? 5:42 секунди. След 5 минути. Свършваме клипа и така. Няма да е много дълъг, съжалявам, ама. Просто ме мързи да си направя регистрация в YouTube. Да, но имаш някои клипове. Да. Може да ги сложа в описанието, да знаете. И да напишете хубави коментари. Не, адран. Не, ти си тъпи. Да, и така не може да намериш. Който го напише, той е глупак. Който го напише, ще направи един клип и ще го... Привет. Ако не, аз ще дойда. Ще направя един клип на Майнкрафт и в описанието ще го такова. Или Вики само, който е доста взимам парцалите, ги свъркам навън, да го прибия от Да, Биби, ще спреш ли за малко на пауза? Ако Нямам можеш. пауза. Добре. Не, само питам. Нямам пауза. Няма нищо. Може и без пауза. Аз само ти викам да спреш на пауза. За малко. Няма нищо. Нищо. Да пиеш вода ми, там без шишето. Няма сега да прекъсваме епизодия. Не мога. Който напише лоши коментари, ще го прибия от бой. Значи прибивала съм и едно момче в училище. Не, сериозно. Няма да ви лъжи. Верно. Ма гледай камерата. Ама гледам бе, ето. Гледам и тук. Добре, сега стана колко минути? 7. Дънжан! Аз на какво игра да му се не види? Омага. Боже, аз съм зле! Бей от тук. Това ще го чупнем. Така, плюс. Кой има в тия тъпи? Често вера му се не види, не мога да ги отворя. Ме така правим. Чупа ги, яйте. Нали се вижда добре? Чуйте, предния път, когато... 9 Чуйте, предния път, когато играхме, направих на един код, направих два честа, които само ние може да ги отваряме, никой друг. Нали, Вики? Чакай, това ще ми трябва, аз съм много зле. Сега... Малко жега. Бебя, ти разкажи нещо. И такова го да разказвам, че съм прибила 2 момчета в училище. Не! Не за това. Нещо за Майнкрафт, че аз не мога да се... Да, предния път само като отивам до една лава. Да, каза го, дет намери диамант. Ма не, това е друго. Изведнъж само като седа. Ама ти не беше в този код. Само като седа там и си обирам камък и изведнъж. Люска ми, той ще се щупи камък. Люска, ма тя ми се щупи кирката. Аз си люскам, ма то нище. Аз викам, какво става тук? Само поглеждам в ето тези... В инвентар. Да, в инвентар. Тя ми се щупила кирката, няма нищо. Тя си имах само една кирка. Аз викам, ми сега какво ще правя? Нищо. Сменяш на кречи. Аз нищо не виждам, ама не знам на клипо виждали са. На Биби пада батерията. Спокойно. Ето ти капа. Не, това не ми става. Къде не става? Чакай. Ами, добре. Още има една минута. 9:43. Добре. Айде мисля да свършим епизода в пещерата. Не знам дали се виждам, ама... Искам да ви кажа нещо.
Когато свърши Това беше всичко от мен. Абонирайте се и айде, чао!